the earth, a beam of light shining to the edge of the universe. It conquers all. It changes everything. They say it's a blessing. They say it's a gift. They say it's a miracle, and I believe. In this world we've created, in this place that we live, in the blink of an eye, babe, the darkness slips in. Love lights the world, unites the lovers for eternity. Love breaks the chain. Like a moth to a flame burned by the fire. My love is blind, can't you see my desire? That's the way love goes. Thank you.
конкурса Мис Сезони София 2010. Но преди това започваме с специалните награди. Антонио Пуен е лице на МТП. Аплодисменти! Продължаваме с втората специална награда и тя е лице на Multivision. Лентата ще връчи господин Стоян Стоянов, може да заповяда на сцената. Това е президентът на фирмата, а наградата отива в номер 4, Иванка Стоянова! Здравейте, скъпи гости, най-добрият на София Help SimCity. Искам специален поздрав към собствениците, които са и мои приятели. Искам да отправя поздрав към Тони Райчев и шефа на охраната Жоро. Втория поздрав за виновниците на това тържество. Нека таван с президент Тони Василева и мой приятел, директор на Мега таван Сашо и хубавата Гери организатор. Другият поздрав, който искам да поднеса, това е за всички красиви момичета и им желая успех и бъдеще. Нека да благодарим господин Стоянов. Продължаваме с следващата специална награда и тя е лице на дипломат класа град Лукови. Победителката получава уикенд в тематичен апартамент по избор на лентата. Ще я връчи директора, нека да се повяда на сцената, а победителката е номер 15, Теодора Янкова! Победа! Ире, тия да не ги снимаш, братле! Продължаваме с следващата специална награда и тя е за лице на клуб Истерия Плоти. Тя получава чек на стойност 5000 лева. Лентата връчва от Юрлика Сарчева собственик. Момичето, което ще грабне този огромен чек за 5000 лева е... Това е номер... Номер едно! Получавай специална награда, Крис Каримите. И чекът. Продължаваме с лице на Фитнес Мания, медиен партньор на това. Този прекрасен конкурс, лентата естествено ще връчи Мия Лучо Склада. Добър вечер, дами и господа. Къде са камерите и там да гледам. Тази вечер ние снимаме филм за това шоу, както и за всички останали издания на конкурса Мис София. Безспорно, момичето, което много харесвам аз и всички вие останали, е тази, която може би ще победи. Нека всички да аплодираме. Бети, дами и господа! Цяло лято сме тренирали на плажа на волейбол. Моля, подиспекти за Бетина. Продължаваме с следващата специална награда и тя е лице на Flash Models. Наградата ще връчи модният фотограф Пауло. Нека да се повяда на сцената. А наградата отива в номер. Кой номер?
Ajde, Saše! Izbiraj! Klaudio, privitališ, te prevežam na gospodin Paolo, tja je mis Sofia, 5000, лято, нямам 2000, лято. И тъй като господин Паолу ще ти каже нещо, но преди това искам да кажа коя е победителката. Тя е... И пак сгръбва. Номер... Номер 14! Мръдни се! Io vi ringrazio, non parlo bulgaro, parlo solo per fece italiano. Dopo 30 anni di fotografia, penso che la ricerca di bellezze per vedere sia importante una cosa. La bellezza, l'altezza e soprattutto la classe. Qui c'è molta bellezza, molta classe e molte signorine. Complimenti per la bellissima serata. Той е богат абсолютно всички. Казвам, че за този 30 годишен опит, който има, е научил три неща. Първото най-важно нещо, това е красотата. Второто нещо е височината и третото най-важно нещо е класата. Продължаваме със следващата специална награда и тя е за лице на модна агенция BG Models. Наградата ще връчи Василина Ангелова и Георги Ангелов, директори на модната агенция, а наградата